Здравейте, казвам се Иверин Михайлов и искам днес с вас да споделя някои мои мисли относно работата в България. Като казвам работата в България, какви възможности имаме ние в България, какво правим, за да ги оползотворим и дали е по-добре да отидем в чужбина, отколкото в България. Преди време говорих с един мой приятел и ми стана малко тъжно, понеже ние си говорихме за България и той каза, защо трябва да правя нещо за страната? Какво тя е направила за мен? И тогава се замислих, че много малко хора осъзнават какво в действителност е България за нас. България за нас е един дом. Тя не е правителството, тя не е управляващите или временните интереси, тя не е ядрия бизнес. България е една държава, териториална, има си територия, на която живеем всички ние, които се смятаме за българи и имаме самосъзнание, че сме българи. От нас и само единствено от нас зависи как ще устроим тази държава. Както когато един човек има апартамент, само от него зависи как ще бъде направен този апартамент. Много деца или възрастни хора, като казвам възрастни, вече на моята възраст, са възпитани по грешен начин от родителите им, че те са нещо специално. По принцип всеки човек е специален, но е специален когато си го заслужи, а не е специален по рождение, защото се е родил такъв и такъв. Това означава, че има кастово общество и един човек по рождение има дадени права, а друг няма. Това е много лошо нещо, защото за хората, които според обществото нямат такива права или привилегии, означава, че цял живот трябва да живеят зле. И родителите са втълпили на децата, че те са нещо специално и че, защото те наистина са специално за родителите. А не, че са специални като хора, защото да станеш специален като човек, ти трябва да можеш да допринесеш нещо за обществото, да имаш някакви уникални качества. И тези качества да се измерят в резултат. Ако кажа, че съм много добър спринтьор, трябва да поставя световен рекорд на 100 метра. Ако кажа, че съм много добър боксер, трябва да победя Тайсън Фюри. Ако кажа, че съм много добър футболист, трябва да взема златната топка от Кристиано Роналдо или от Лионел Меси. Ето, това показва, че аз наистина съм специален. Във всички други случаи, аз и мисля, че съм специален, мога да съм специален, но ми липсва едно нещо. Липсват ми реални умения, които да ме направят качествен човек, които да ме направят човек, който обществото да оценява и да е готово да плати за това и да получа уважението от околните. И родителите са ни втълпили в главата, че ние сме нещо специално и в чужбина ще ни оценят, а в България не. И това, което виждаме, че ние, нашия апартамент, нашата страна, по никакъв начин не се грижим да я направим по-добро място. Тук забелязвам, че хората не искат да работят. Искат директно да получават или да бъдат шефове. И обратното, когато отидат в чужбина, защото много съм се срещал с хора, които живеят в чужбина, имам и роднини, които живеят в чужбина, те живеят отвратително. И трябва всеки ден да се борят като кучета от сутрин до вечер. Съжалявам, че обиждам и животните, но те трябва всеки ден да мислят за насъщния си и там са най-ниско платените хора. Защо в България най-ниско платените вземат по-малко от най-ниско платените в чужбина? Ами по простата причина, защото в България не влагат такива усилия. Направи ми впечатление, когато ходихме в Италия, се запознахме с едни българи, които казаха, че за 600 евро дъщеря им в Италия е оправила тричленно семейство, като се е грижила изцяло за него, 24 часа е живеела при тях. Грижила се за трите деца, които били по никакъв невъзпитани, изоставени и тя трябва да ги възпитава наново. Грижила се за цялото домакинство, че включително за някакво куче, което
имало и памперс. А в България говорих с една нотариуска, която в София даваше 1600 лева стартова заплата на жена, която да се грижи за детето и не всеки ден, като каза, че често и се налагало събота и неделя да я няма, да отидат на почивка. И тя искала просто жената да е ангажирана събота и неделя да остане при детето. А през седмицата има дни, в които даже не се налага да го гледа. И дава 1600 лева, което са 800 евро в България, и не може да се намери такъв човек. А българите отиват в чужбина и за 600 евро са готови да работят такава работа. Много са случаите, които описват, че в чужбина вземаме много по-малко пари, отколкото тук. Но понеже никой не ни вижда, ние живеем в чужбина, така се живее. Там нямаш приятели, нямаш познати, ти си невидим. И когато никой не те вижда, ти не се притесняваш от работата. А в България, понеже всеки гледа да изпъкне на другия, да е по-голяма работа, някак е обидно единия да е гледач или гледачка, другия да има някакъв ръководен пост и да се хвали с него. И поради тази причина ние отказваме да вложим усилия вътре в нашата държава, а отиваме в чужбина. Какво ще се случи? Рано или късно България се обезлюдява. Аз виждам, сега е имало и събиране на курса, който сме били, курса в средното образование, научих в електротехникум. И оттам се оказа, че те половината нямат деца, другата половина имат по едно дете, което много, много малко раждаемост като цяло. Аз вече съм на 39 години, съответно и те са на толкова, сигурно няма и да имат по повече. Защо тези хора са станали такива? Защото цял живот родителите са ги издържали, живеят при тях, всичко им е лесно, те не искат да поемат отговорност. И не са погледнали на страната като място, което те трябва да създадат. И то е в тяхната отговорност. Ние имаме един девиз в Together и всяка сутрин и вечер си го повтаряме, че ако някой като мен не се погрижи, няма да има добро, само грижи. Това нещо искаме да си напомним, че грижата за нашия живот, за нашата страна е грижа, която е в нашите ръце и ние сме длъжни. Ако аз като индивид не направя нещо да стане света по-добър, то няма как да се случи това нещо. И ако мислите, че когато отидете в чужбина, там ще ви посрещнат с отворени обятия и че там всички ще ви оценят, те ще ви оценят, ако имате способности. Понеже знаете, икономиката е глобална. В момента аз мога да си купя кола от България, от Щатите, от Индия, от Китай, от Япония, навсякъде мога да си я купя и да ми я доставят. И това прави цените изравнени. Ако вие сте много качествен човек, може и от България да си продавате труда в чужбина и този труд да бъде оценен, да ви платят хубави пари да ги харчите в България. Не се налага да ходите там. Ето едно момче от селото, в което живея, отиде да работи в Германия, работи 6 месеца, спестил е 2000 марки. Върна се за един месец, изпи ги и отново се връща в Германия. Да предположим, че не ги изпива, а ги събира. Ако на 6 месеца събира по 2000, не марки, евро, по 2000 евро, за да си купи един апартамент във Варна, на него ще му трябва да събира 10-15 години, 20, защото той трябва и нещо, не може винаги само по 2000 евро да спестява, защото ще му се наложи да се лекува, ще му се наложи в даден момент да си купи някои дрехи и други неща, не може само така да ходи. И 15-16 години ще трябва да спестява, за да си купи един апартамент. Плюс такси и обзавеждане 22-3 години. Ако сега той е на 20 години, ще стане на 42-3 години, ще има апартамент и какво? Нищо няма да се случи. Ако живее в чужбина, пак нищо няма да се случи. Но ако ние се погрижим и направим България едно прекрасно място, тогава всички ще живеем по-добре всеки ден. Защото това, което го правим, там, давайки си труда в чужбина, ние правим чужбина по-добра, но ние винаги оставаме чужденци. А това, което го правим за България, ако го направим, първо, че ще получаваме повече пари, второ, че ще живеем в едно прекрасно място. Швейцария, 1900-та година, е много бедна страна, която изнася само емигранти и войници. Виждате, за 115-16 години, Швейцария е една от водещите икономики в света и едно от най-хубавите места за живеене. Защо е така?
Защото са се хванали самите хора. Направили са страхотни фирми, страхотно производство. Организирали си така държавата, че всеки иска да отиде да живее там. И ето как за кратко време те са направили тяхната страна едно райско кътче. Така че всички ние можем да се хваним и да направим, да мислим как да направим България по-добро място. Ако не ви харесват политиците, сменете ги. Между другото, аз преди години си мислех, че политици или богати бизнесмени в България са много интелигентни хора. Когато отидох да говоря с тях, видях, че те не са нищо особено. Те са хора като мен и вас. Така че, ако искате да промените нещо и политици може да станете, стига да знаете какво да направите. Защото да стане един човек политик и да не е същия като тях, трябва да знае какво да направи. И поради тази причина, първо е хубаво да се насочим към това, да станем полезни, да изградим добри качества и умения, което означава да учим, да работим, на практика да докажем, че можем да ги правим нещата и после може да променим всичко. Да обединим усилията си в България и да я направим едно прекрасно кътче, прекрасно място за живеене. Това, че сме малка държава, не ни прави неконкурентно способни. Няма значение в днешно време размера, колко хора са или колко е населението. Единственото значение има качеството. Винаги съм си мислил, че в света, ако има само още един човек като мен, само още един, на който да мога напълно да разчитам и да е същия като мен, ние можем да променим целия свят. Само един. Помислете си, ако станем 100, 1000, 10 000, тогава нищо не може да не спре да направим живота си и страната едно прекрасно място. И живота ни да е прекрасен, и страната ни да е прекрасна. И така да осмислим живота си, а не да живеем като поредните хора, които са живяли, работили и са умряли. Това беше от мен за днес. Желая ви приятен ден!